25 януари. Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Кристиан Димитров. А днес започваме в малко по-нестандартен формат. Виждате, че нашия събеседник е вече с нас, господин Паун Цонев. Здравейте. Здравейте. Дългогодишен журналист и човек, който следи политическите обществени процеси от много-много години и не оставя Народното събрание без своя зорък поглед. Благодаря, че приехте на нашата покана, господин Цонев. Благодаря за доверието и за поканата. Много пъти сме се свързвали и сме говорили с вас, за да ни разясните какво се случва в парламента и в Народното събрание. И сме постигали добри резултати във времето, но може ли сега да се обясни каква е ситуацията в страната и да се анализира каква е ситуацията под управлението на ГЕРБ, СДС, ППДБ, ДПС и май до тук? Много е трудно да се така с малко думи да се опише хаоса, в който е изпаднала държавата. Дори нещо повече. Това е една пълна пародия във всички сфери. Държавата не е напълно в пародийно състояние. Където и да погледнеш е нещо уникално. Добре, не е ли обаче този, във всеки един парламент е било ясно да се направи разграничение, освен, може би в последните кратки, бързи парламенти също имаше такъв проблем, да се разбере кой управлява и кой е опозиция? Не, тук да се стая така обявена сглобка, за мен това е световен рекорд по политическа, извинявам се, простотия и по политическа корупция. Такова нещо няма според мен и в Африка. Гордо се сглобка. Ама каква е сглобка? Какво е това сглобка? Или има държавно управление, или няма. Ако има управление, значи няма сглобка. Ако има сглобка, значи няма управление. Каква е тая шизофрения? Просто парламентът е същата пародия. Същата пародия, не се знае кой пие, кой плаща, кой управлява, защо управлява. И в крайна сметка, като погледнем резултатите, какво са направили тая, нали, велика сглобка за държавата? Нищо. Нищо. Ето, вие сега се възмущавате и коментираме ролята на сглобката. Затова питах за опозицията, защото ми се струва, че те са доста вярни. Еми, за опозицията да ви кажа или добро, или нищо. Просто не виждам активност достатъчно. Не може една такава свърхнеморална власт да няма ярка опозиция. Еми, свърхнеморална, но то не остана поле за опозиция. Те управляват сега най-върлите врагове. Вижте, десните, така наречените градски десни. Еми те 400 или 500 дни изтъркаха жълтите павета да свалят модела Кой, Пеевски, Борисов. Това беше чудо невиждано. В мраз, в студ, в жеги 40 градуса. Те непрекъснато бяха по площадите. Създадоха партия. Да, България беше създадена с целта да бъде свален Борисов, да бъде свален модела Кой. И сега в парламента ги виждаме заедно. Така че то не може да се разбере кой управлява, кой е опозиция. Тази сглобка, аз пак ви казвам, това е нещо уникално. Просто никога в световната политическа история не е имало такова нещо. Седнаха да променят и конституцията. Даже вече я промениха. Чакаме, разбира се, сега как ще постъпи Конституционния съд, ама и там има много въпроси. И ми Конституционния съд, да ви кажа, и то е същата пародия, като всичко останало. Това не е Конституционния съд, това е Политбюро. Политбюро? Ими ето, Десислава Атанасова. Кои бяха? Филип Димитров. Mm-hmm. Какво общо има Филип Димитров? Конституционния съд трябва да бъдат най-топ юристите. Най-квалифицирани, най-заслужилите, най-утвърдените, да имат тежест. Това са юристи. Не развиват сега теорията, че това било политически органи, можело да бъдат и политици. Не могат да бъдат политици. Това е съд. Това е конституционен съд. Там трябва да бъдат най-добрите магистрати, най-добрите съди. А тук, Десислава Атанасова, изборихме кой беше още. Там е Филип Димитров, Атанас Семов, с него сме много добро отношение, но те преди време също създадоха... Също дългогодишен депутат, само да кажем. Да, той беше депутат. Създадоха някаква партия с Яне Янев. Щяха да свалят, да уволняват Бойко Борисов. След това, вместо да го уволнят, Яне Янев му стана първи съветник в Министерския съвет. Янаки Стоилов. Янаки, айде, поне той е преподавател по право, но той е също политик. Така че за мен това е Политбюро. Това не е Конституционен съд.
Казвате, че там би трябва да има хора с сериозен авторитет. Ами естествено, там трябва да бъдат най-добрите, най-утвърдените юристи, да имат тежест, тяхната дума да има тежест, когато решават нам какъвто и да е казус. Mm-hmm. А сега всичко е ясно. Прашат ги тези, каквото им кажат, това ще гласуват. Ако погледнем и това тяхно решение за допускането на хора с двойно гражданство в властта, на практика, в Народното събрание, в изпълнителната власт, навсякъде. Еми, не е редно, никъде го няма по света. Това ще да питам. Сещаме ли се за някоя държава, която да позволява подобно? Не, няма такова. Аз поне не се сещам. Няма такова нещо. И тук пародия. Аз не знам. Те да са направили, просто да са направили нещо читаво, нещо смислено, нещо резонно. Нищо. Просто само глупости. Ето, където и да пипнеш, само глупости. Mm-hmm. Само в един момент имаше един ден, в който в един и същи ден американската посланичка дава интервю по Дарик. Mm-hmm. В същия ден интервюта на руската посланичка се сваля от БНР. Това също то не може да се коментира просто. Mm-hmm. Това вече е част от общия, от цялата, цялостната ни ситуация обаче. Да. Защото ние виждаме, че Делян Паевски от един човек, който в парламента за него, не знам, беше мираж, имам предвид, че не ходеше там. Той идваше само на откриването, на закриването. Той не се появяваше там. Да. Сега не излиза. Не само, сега не излиза. Абсолютен говорител по всички въпроси. Да. Не е ли малко странно, че изведнъж Делян Паевски се превърна в човека, който пише конституция, отваря храмове, затваря храмове? Еми странно е, но за мен той, него няма какво да го виним. Просто това, ситуацията около него му позволява. Как стана така? Еми, не знам. Отново тия, които направиха сглобката. Те му дадоха тази власт. Защо трябва да ги питаме тях? Но тези десните, така наречените десни градски, те пък това наистина, те пък са световни шампиони за мен по политическа измекярщина, или как да го кажа. Това не е възможно това, което го говорихме. Да се родиш като партия, като движение, анти-Пеевски, анти-Борисов и сега да управляват заедно. Да, доста неморално. Доста грозно, бих казал. Грозно и абсурдно. Вие казвате да ги питаме, обаче, откакто те се преместиха в партийния дом, в дома на Българската комунистическа партия, то винаги е пишело и Народно събрание отгоре, но или поне от един момент, но откакто се преместиха, там е малко по-труден начин, по който да бъдат питани. Как сега журналистите имат, какъв е достъпът до народните представители? Ми, журналистите, достъпа, разбира се, всеки може нали, като се регистрира, като получи там съответното разрешение, всеки може да влезе, но условията са събрани се в някакво помещение, стоят върху креслата, седят по 20 човека, лежат по пода. Някаква много такава странна обстановка. Вие ми описвате беженски лагер. Еми като беженски лагер, да. Не, защото аз си спомням, че преди в традиционната сграда, бялата сграда на Народното събрание, вътре от момента, в който народния представител излиза от стаята на своята парламентарна група, или пък излиза от пленарната зала, или дори от кафето на народния, откъдето и да излиза, той има постоянен досег с журналистите. Това сега така ли? Това сега не е така. В много малка степен е така, защото, както ви казах, в това помещение те седят там по кресла, лежат насам-натам и вече от време на време, ако някой мине така депутат, го прихващат. А т.е. вече те решават дали да минат от там и тогава... Ами да, те си имат отделни коридори и точката на засичане е една много малка, където от време на време могат да хванат някой, обаче в движение да направят интервю с него. Пак пародия. Значи сега те ползват отделни коридори, до които журналистите нямат достъп. Еми да. Много хубава сграда са си избрали. Еми много хубава сграда. Аз не знам защо не я се борят и нея, защото тя... Нали, паметник на Съветската армия бил символ на не знам какво. Еми, този дом е символ на 45-годишната власт на Комунистическата партия и той е много
едър и много по-грамаден символ. Определено това е наистина символ на властта, защото там се е помещавала тя. Там се е помещавала та, на втория етаж е бил Тодор Живков, в третия политбюро и така нататък. Чух, че сега кабинета на Тодор Живков е превърнат в официален кабинет на председателя на Народното събрание, където да посреща чужди гости, вярно ли? Еми, чух ясно, не съм... Доколкото там са два кабинетите, другия е зад пленарната зала, на работния, там където седи през повечето време. Да. Ако е така, би било доста интересно. Е, там заседавали сега шефовете на Сглобката. Ага. Е, да, сега те са в парламента вече и някак по-често могат да се виждат. Да. Тази сграда, не знам как ще демонтира, тя, доколкото знам, издържа на атомни атаки. Дали ще се справят с... Еми, не знам, да опитат. Може и да опитат. Добре, ето, с съветската армия с паметника горе-долу успяха. Не е ли обаче изпълнена сградата? Аз имам така спомени от нея, че човек като си вдигне главата и погледне, нали, над хоризонта на своите очи, вижда, че тази сграда е изпълнена с петолъчки, други символи на този период. Така е. Тя е изградена в, наистина, в сталински стил. И ясно какво символизира. Но това не им прави впечатление. Явно, че се харесват. Значи е просто лицемерие, защото все пак паметника на Съветската армия пред очите на всички ни, но по коридорите на властта вече дори и журналистите не могат да влизат, така че за това да разкажа малко от атмосферата вътре. Да. Факт е, че няма атмосфера. В предишната сграда си беше вече нещо наистина така по-приятно. Тук просто наистина няма атмосфера и така, Сглобката така ще се изкара. Добре, това е част от атмосферата за журналистите, които наистина са явно в нещо като беженски лагер. И аз видях кадри от начина, по който сега са разположени, и то е унизително. Унизително, да. Унизително е, вече въпросът е кой и защо трябва да реагира в тази ситуация. Към самите журналисти. Те имаше някаква, мисля, че направиха някаква подписка, 70-80 души се бяха подписали, но както всичко, замря и до никъде. Те 600 000 подписка бяха входирали в парламент и изчезна. За 80 подписа и защо няма проблем, както се казва. Да. А каква е ситуацията с медиите, освен тази унизителна атмосфера, каква е реалната ситуация под властта на ГЕРБ, ДПС, пък казвам, СДСП, ППДБ. Медиите имат пълната свобода да хвалят ППДБ и останалите, пълната свобода да прокламират евроатлантическите ценности, и което за мен нищо не означава. Какво значи евроатлантически ценност? Както на времето, това път и над път, както на времето имаше международно комунистическо движение. И те общо взето, същите, които на времето ни проглушиха ушите с това международно комунистическо движение, същите сега първи евроатлантици. Ема тогава все пак е било сигурно по-приятно човек да е журналист, поне можеш да обявиш откриването на завод, на предприятие, на нещо. Сега, освен евроатлантизма, друго не остана. Така е, така е, да. Аз в Отечествен фронт 2 години бях в отдел стопанство, икономика и стопанство. И наистина съм ходил по заводи, по фабрики. Сега вече аз... Сега цялото управление се свежда до тегляне на кредити, плащат заплати и пенсии с кредити. И не знам докъде ще стига. Едно време Живков го съдиха, че натрупал за 45 години 10 милиарда. Да. Сега Делян Добрев беше направил някаква статистика, че за 3 години те са изтеглили 11 милиарда. Значи сега външния недълъг е, общо външния недълъг е някъде над 3 пъти повече, отколкото по времето на Живков. Живков го съдяха, а тия са герои. Това е странно. Аз когато си спомням, когато Горанов по времето на втория кабинет на Борисов изтегли онези прословути 16 милиарда, да. Се замислих и аз тогава, че предния път за едни 10 се смени системата. При 16 какво трябва да стане? Да. Ама няма това. Нещата вървят наистина към гръцки сценарий. Аз не знам, вие да сте чули да са открили един завод, една фабрика. Затова ви попитах и така, защото сега има разни такива коментатори и аз бих казал, това няма лош човек да се шегува и ние се шегуваме, ама не трябва да се преминава в лигавщина, защото гледам как някои, и то в БНТ се подиграват на постиженията от това време, гледат, пускат си репортажи и новини, ха-ха, виж го, този завод. Айде сега да си пуснем такава новина. БНТ, какво да... Аз съм бил доста време в БНТ. Не знам кой се подиграва. Ами тази сграда им е построена по времето на Живко. Тази сградата им е построена. Какво да се... Тя цялата телевизия. И тя цялата телевизия, да. Какво да се подиграват?
Ми не знам, аз за това се чудих. Пък сега, ако извадим съвременните новини, ще имаме предимно криминална хроника. Да. Кой кого убил, кой какво откраднал, кой кораб по света с колко тона е хванат. Наркотици. Сега да. Си мисля, че... Изцяло негативна такава негативна пропаганда и хората са психиасали. И това е. Но важното е, че сме изповядваме евроатлантическите ценности. Това е основното. Тук обаче казахте нещо изключително важно, което ми се иска да акцентирам. Така ли тази сглобка ще функционира? През медиите ще психира обществото с всякакви... не само криминални, той в международен план е достатъчно стресиращо обстановката, за да запази своята власт, за да остане някакси скрита за всичко, което прави? Ами, според мен сглобката ще се изкара пълния мандат. Пълния мандат? Да, да. Това означава още една ротация. Те не са преживяли още първата. Още, да, те ще си направят още една ротация, може би и четвърта след това, трета да. И четвърта, докато се изкарат мандата. Те няма, освен ако не стане някакъв икономически или такъв социален катаклизъм. Те просто нямат опозиция. Тези, които щяха да бъдат опозиция, те се събраха заедно и сега няма кой да ги свали. Е добре да има Възраждане още... са до някъде. Те имат някакъв лимитиран така прак за ръст, нали, на електорален. И друго няма. Не липсва ли обаче, то тук, даже не знам, не е толкова електорален въпроса, колкото не отсъстват ли с позиции, с реакции, с действия, с предложения, бих казал. Не виждаме от тях като че ли. Кой? От страна на Възраждане, защото споменахте тях. Да. Те в една такава ситуация не би ли трябвало да бъдат също една ярка опозиция? Аз не изваждам мита на ИБСП от това число, защото смятам, че и те имат същата роля. И те имат същата роля, но някак си са се маргинализирали и каквото и да правят, ето БСП, каквото и да правят, иначе разумни предложения дават, но винаги са на 7-8%. Просто вече не ги припознават по не знам каква причина. Не липсва ли точно тази основна разлика да се направи истинската разграничителна линия между едните и другите? В последните години от 2021 насам много се размиха понятията в българската политика. Да. Те не че преди това бяха ясни и категорични, но сега вече е абсурдно. Няма ли нужда от такава яснота, истинска идеологическа основа, принципна разлика? Еми... има, но във вътрешен план почти не мога да се намеря така съществени разлики. В външната политика вече има така ярко разграничение. Има предвид между власт и опозиция дори, нека така да погледнем. Да, но единствено ги отличава външно-политическата ориентация. Иначе във вътрешен план не виждам някаква особена разлика. Дали едните ще бъдат или другите ще бъдат. Тогава бих задал леко спекулативния въпрос. Ако властта и опозицията се разменят, може би няма да имат разлика и във външните си позиции. Ако днес опозицията стане власт, а властта – опозиция. Да, възможно е. Възможно е. Ние БСП, те непрекъснато ги наричат проруски, но при тяхните управления България влезе в НАТО, влезе в Европейския съюз, така че аз не виждам какво проруско има. Така е, да. Наистина, така се развиха там нещата, но тази сглобка, ако се налага тезата, че няма алтернатива, тя възможно ли е да бъде вярна, защото като че ли всичко би трябвало да е алтернатива на тази сглобка? Единствената алтернатива е 70%, които не гласуват на изборите. Там виждаме по-скоро. Има някакъв резервуар. Сега кой ще направи тази алтернатива? Дали ще е президентска партия, както се говори, дали ще е нещо друго, но към момента те нямат реална алтернатива, така че няма как да бъдат свалени, освен, нали, както ви казах, ако настане нещо. Ако зависи от тях, те са си там. Ако зависи от там, те са си, да. Няма да сами да се случат. Да. Но този, който успее да организира тия 70% апатични хора, които са се отвратили от всичко и които не се занимават с политика и които не искат да гласуват, той вече може да... може не само да я свали тая власт, а просто да направи нещо така съществено и позитивно за държавата. Но това са хипотези. Вие сте човек, който е доста често в Народното събрание и наистина виждате от първо лице действията и, как да кажа, настроенията, мислите на народните представители.
Чуват ли се там разсъждения, говори ли се за това геополитическо противопоставяне, което доведе до един, как да кажа, нов свят? Мисли ли се по този въпрос? Предстоящите избори, Съединените щати, европейските избори? И да ви кажа, общо взето, те се занимават общо взето само с себе си. Такива глобални и философски и така високи политически въпроси не ги вълнуват. Не са сред техните теми. Не. Добре, защото много анализатори смятат, че ако властта в Съединените щати се смени и премина в по-консервативни ръце, или така да кажем на републиканците, които са доста различни от настоящите демократи, би се променило нещо и в европейски план. Не, аз това го мисля, но дали ще го допуснат това да републиканците да спечелят, не знам. Там. Всички изследвания, дори те се казва, на техните агенции, показват огромно предимство. Така е, така е, да. За сега Тръмп има 7-8% преднина, ако в момента се проведат избори. Но все пак да не забравяме, че там с глобалистите, с демократите, там с всички медии са техни. Така е. Целият Холивуд, всичко, което е, нали, латиносите са техни. Просто много трудно ще стане. Много трудно, според мен, ще допусна Тръмп да спечели. Добре, ще запълним тази прогноза и ще си говорим отново в края на годината. Не, аз също искам той да спечели, но ми се струва, че трудно ще го допуснат. Да, той предния път видяхме какво се случва. И предния път, да. С гласувания на хора, които са от учредяването на Съединените щати горе долу. Имаше гласоподаватели, дет се вика, може би учредители. Но ако тези теми не ги вълнуват и ако тези въпроси не ги занимават, наистина ли всичко опира само до елементарната битка за пари и власт? Еми, вижте сега, те 80% от народните представители, те нито се вземат думата, нито се изказват, нито те просто гласуват. Там управляват няколко души. Няколко души управляват, които се събират и спускат указания и надолу всичко гласува. Така че там не може да намерите ярки личности, които да говорят, нали, по тия политически, философски въпроси. Такъв политически елит, аз би го нарекал каста, отговаря ли на изискванията на днешното време? И категорично не, но общо взето те все пак са еманация на избирателите. Така че на този момент България има това като даденост. Тоест ние като общество не отговаряме на съвременните претенции? Ими да. Защото сега света се размества, той се движи като както може би отдавна не се е случвало. Сега е, да, сега наистина са преломни времена. Преломни времена, обаче ние сме пак на опашката на историята. Да, тази позиция сме си отредили, а като гледам Тагарев, той би ни извадил извън опашката, ако може. 6 милиарда. За 6 милиарда заговори инвестиция, на прибиране от Съединените щати, още даже, може би от самолета го е казал, не знам. За това да бъдат дадени тези огромни 6 милиарда евро, само да кажете, те в български пари не работят. Играят на по-други нива. За отбрана. Сега, как ви изглежда тези разходи, като излезем и като видим ситуацията по улицата, в магазините, че като каже 6 милиарда евро за отбрана? Еми, вижте, при положение, че непрекъснато теглят кредити за пенсиите, в един момент да изсипиш толкова пари за отбрана, това изглежда наистина така неморално. Обаче от друга страна пък нашата армия, ние на практика нямаме армия. Mm-hmm. Аз така много пъти така с приятели си говорим, че примерно по времето на Ньойския договор, тогава, когато Стамбулиски го подписва и на член 5 от договора, когато от яд щупи химикалка, писалката тогава, в този член 5 пише, че на България се забранява да има войска по-голяма от 20 000. Mm-hmm. Тогава се появяват и строителни войски. Да, да. Сега, в момента, нашата армия е под 20 000. Значи 100 години след Ньойския договор ние изпълнихме това проклятие и тази забрана. Така че ние практически нямаме армия.
Аз съм съгласен, но някак си ми е трудно да повярвам на същите хора, които само преди 30 години, аз съм бил малък, но съм чел по въпроса, обясняваха, че България е най-милитаризираната държава на Балканите и това трябва да се промени, че това било лошо, че това не можело да бъде така, които разградиха армията. Сега да ми казват, че трябва да даваме милиарди, защото тогава им говореха много хора, Волен Сидоров и много други хора им казваха, че който не... Това, тази стара истина, че който не храни собствената си армия, храни чужда. В крайна сметка, сега достигнахме до време, в което тези същите да ни обясняват, защото тези 6 милиарда са само за инфраструктура. Да. И затова се чудя кой ще я ползва тази инфраструктура. Тази идея не му дойде на отиване към Съединените щати и да ги убеждава, че трябва да дадат бюджет, да кажем, за да си построим отбранителните способности и да възпрем Русия, а навръщане от Съединените щати идва с тази идея. Да. Тоест, там е получил заповед. Най-вероятно. Най-вероятно. Но добре, каквото и да е, ние практически нямаме отбранителна способност. Аз, когато съм бил в казармата, имахме 130 000 армия. Въоръжена с ракети, с SS-300, които SS-24 също. Да, които трябваше веднага да бъдат нарязани след промените. А преди влизането в НАТО? Или имате предвид тези... Не, след промените 90-та година. Да, след 90-та година първото нещо, което поискаха новите така господари, беше да нарежем те руски ракети, съветски ракети, които тук бяха заплаха за южния фланг на НАТО. Но тогава имахме армия, сега нямаме армия. И с тия 6 милиарда, и без тия 6 милиарда просто... Създава се впечатлението, че просто ни превръщат в плацдарм. Докарват се чужди военни части, дори... български социологически агенции, за които ние много пъти сме коментирали, измервайки общественото настроение, казват, че в края на миналата година показваха изследванията, че най-големият страх на българите е от война. Е, така е. Аз се чудя как да не се страхувам от война с хора като Тагарев, като Певски и Борисов. Те всичките от сутрин до вечер, ако от тях зависи, аз имам чувството, че биха облекли униформите. А то от тях зависи. От тях зависи. Но в каква война? От нас нищо не зависи. Аз не виждам и как ще ни вкарат във война. На кого му е потребвало? Нито на Путин му е потребвало да воюва с България. И слава Богу, то това е което. И слава Богу, да. Нито пък ние нещо съществено, ако се получи пряк сблъсък Русия, НАТО, от което сега се страхуват, ние с нашата мижава армия нито нещо можем да попречим, нито можем нещо да помогнем. Еми не можем, обаче просто с 4 американски бази на своя територия, координационни центрове. Да, с базите, да. Там американците ще се докарат техните военни и техните поделения. С тези бази, да. Може би аз поне лично се притеснявам да не ни превърнат в мишена. Мен ми е ясно, че няма такива българи, които да... Или ако има садски малко... Чукаме на дърво и да се надяваме, че този път ще се размине. Ние обикновено така в историята, така винаги, ето, Втората световна война бяхме съюзници на Хитлер, обаче винаги с едно намигане към Русия и не пратихме хора. И съветското посолство е непосредствено до двореца. Да, и съветското, да. Но тогава не сме гонили дипломати. Да, след това, когато се обърнах хода на Втората световна война, ние тук пак се снишихме, пак... Министърът на войната Дамян Велчев, първото писмо, което написа, беше до Сталин. Да, нали, след което пак... Вижте, ако погледнем ситуацията около Втората световна война, значи ние първо бяхме съюзници на Хитлер. Ние, за една бройка, може би, трябваше да построим тук и паметник на Хитлер. Хайл Хитлер. Да. Но в крайна сметка нито се бихме с руснаците. Когато руснаците дойдоха, пак не се бихме с руснаците. Нямаше нито една жертва. Първо германците ни превзеха без нито една жертва, после руснаците ни превзеха без нито една жертва. А тук около нас гърци, югославяни, те имаха битки с нацистите, дадоха стотици хиляди жертви. А ние в един и в другия случай размина се. Да, но в резултат на което плащахме репарации на Гърция, мисля до 90-та година или горе-долу, и за Македония всички знаем. И за Македония всички знаем. Плащахме, защото бяхме победена държава.
Да, това в смисъла на може би, че снишаването не винаги. Имам предвид, че когато трябва да вземеш позиция, свързана с истината, може би е по-добре и да не се взима такива в случая. Е, така е, по принцип е така, да, но аз ви казвам какво беше фактическото положение. А все пак онзи политически елит, въпреки всичките неща, които можем да кажем за него, се е мъчил да търси баланса в политиката. Да търси, както казвате вие, съюзник на Хитлер, обаче съветското посолство залепено зад двореца. Търсили са някакъв вариант за... Да, да, така е, но... Сега май не виждаме такава дълновидност. Мен това ме притеснява много сериозно. Че виждаме хора, които се чудят как повече сега да се залепят. Вече, да, сега вече еднозначно сме се вързали за едната страна и се надяваме този път да не е губещата. Но един Господ знае. От всичко, което следим и гледаме на Запад, ми се струва, че те там хората не крият своите действия и действат доста по... Как да кажа? Като че ли подготвят обществата за неизбежния резултат? Да, но има едно друго развитие, че в Европа сега се очаква да спечелят тия националистическите партии, които са антиглобалистки настроени. Така се очаква да бъде в Франция, така се очаква да бъде в Германия, алтернативна Германия вече върви и в Италия и още доста държави. Така че ми се струва, че ще има... Орбан е там. Да. Той също е там. Орбан също е там. Словакия също е там. И ми се струва, че възможно е да има резка промяна на отношението на Европа към и към Америка, и към Русия, и към този, нали, соросоиден и глобалистки свят, който дълго време властваше. Да, тази неолиберална дивотия, тя е едно от нещата, които за мен отчаива най-много хора на европейския континент. Ако има истинска причина 70% от хората да не гласуват, това е една от тези топ-3, да кажем, причини. Да, да, точно така е, да. Но както върви и в Америка Тръмп води, възможно е вече тая, както казвате, неолиберална дивотия да върви към свой край. Еми, вижте сега, както е казал Шейк, всяко начало си има и край. Само салама е с два края. Не можем да спорим с това. Да, да. С Шейк не може да се спори. Така че 30-40 години те властваха, но явно, че вече не се така, има сили, които се изправят срещу тях и вече не може да се издържа. Mm-hmm. А виждаме го на много места по света, даже бих казал в Близкия изток. Не ще се случат неща, които бяха немислими. Да. Само преди няколко години. Да. Като се замисля как правителството на Сирия си иска заграбените от американците петролни кладенци, искат и да им се плати сметката, че такива неща преди няколко години бяха немислими. Да. А сега вече света говори доста по-смело. Е, така е. Ето, американци вече се от Ирак се изтеглиха, сега от Афганистан се изтеглят. Така че нещата се променят. Въпросът е, че ние в този променящ свят, ние къде ще бъдем? С такива управления като сглобка, до никъде няма да стигнем. За това ви питах и за темите на депутатите, защото много ми се искаше да кажете, че пообсъждат такива въпроси, че ги мислят, ама този въпрос е в истината, а не в това, което не си иска. Не, не, не. Не, това е от време на време нещо, като когато стане въпрос за Украина, тогава така възникват тия въпроси, иначе... Не, и какво говорят за Украина? Няма да забравя тази снимка на тримата... Както искате ги наричайте, се бяха събрали и говореха с Зеленски, то в същото време американските медии вече го отписват, нашите седнаха сега си говорят с него. Имат страхотно усещане за време, за тайминг, му казват американците. Да. Много ви благодаря, господин Цонев, че ни разяснихте каква е атмосферата в парламента, за да не живеем с илюзии все пак, че там се случва нещо по-различно от това, което виждаме. Да. Всъщност точно това, което виждаме, е това, което се случва. Така точно ли? Така е, да. И аз благодаря. Ами да направим тази оговорка, да се видим в следващия ден на Доброто. Да, да се посъбрем още малко впечатление и пак ще ги изкоментираме тук. Много ви благодаря. И аз благодаря за поканата. И до нови срещи. Уважаеми зрители, Пълно Цонев, дългогодишен журналист, човек, който следи обществените процеси и заедно се опитахме да разясним какво се случва в Народното събрание. Вие останете с нас, защото само след минута ще се върнем обратно в студиото.